bitches lost soul son. Здравейте хора, аз съм MGBC Gaming и сега играем Minecraft Survival епизод 2 и в миналия епизод се направихме къщата и сега да ви кажа какво съм направих тази градина, нищо не съм тук. Ето тук сложих един точно, не знам как изглежда и тук малко поправих и тук сложих две цветеца. И тук почти нищо не съм правил. Да, също ето тук така стана да не се вижда дърта. И така стана. Добре, аз мисля този епизод да си направим, т.е. да отидем да копаем. Само че за това ни трябват нови, т.е. трябват ни материали. Мисля, че в другия епизод или сега трябва да се направим да сложа бутушки, трябва да се направим трябва да се направим кирки сега. Пучка, кетенка букирейте сега. Значи, имаме храна. Добре, мисля сега, че сме оборудвани горе-долу. Ще взема всичкия код да направят торчове. Да, тук също има храна. Като половината ще остава в съндъка. И ще се направят торчове. 11 точно. И имаме 46 торчове. Сега тук сложих някаква така рандом стълба и нека да почнем да копавам. Не трябва сега да намерим диаманти, защото още сме с каменни неща. Няма айрон. Трябва да се бъркава за да се направя нови такива. Да, толкова кавав съм сигурен, че ми стигне. Ще да се направим такива мебли, защото ми се чудят. И гадно. Така се направим. Направя това бутон, така да се го сложа. И сега ще направим две каменни лопати и две брадви. Мечовете няма да се правя, защото си доста. Не ми се иде сега. Искам да ям сам. Да се щупят. Перката, така, ще се вземем новата. Аз преса да ви хареса, значи малко ще попаза камъни, че там чувам някаква мина, т.е. чувам скелет, значи има и мина. Сложи торч. Там го чувам, се пъкна там. Се пъкна там. Чу се. Да. Не съм готов за равен. Най-си, че не съм готов. Няма, ако има лък, ще да съм готов, ама... Сега... Ще ме видиш. Да ти ми взелиш. Взема този дърт. И... това как ще го преодолея, не знам. Все едно игра Skywars. И Голд Малев. Как да направя този скелет да не ме цели? Е така. Виждам крипър, слайм. Да, стига бе. Стига, ще ме убиеш. Така.
Добре. Оф, що някъде остана сега. И да! О, не! Добре, че имаше вода. Така, спасихме се. Точно. Айрон, нормално. Този равинчо го запомня. Сам тя да била наскъде. Много мъдрен. Значи сега има идеи за по-напредните епизоди, да се направим слайм ферма, като там има слайм. Там има, като има един слайм, се спава много слайм. Как ме бутна. Трябва да те убия. Може да направим... Нека да видя какво става. Виждам, че там е пясъкът. Там има крипър и арно. Сега искам да взема този кол. Защото... Да се взема ресурси, да взема ресурси. Често рума не знам как ще изглежда. Там видях, че имаш голд. Имам ли дърва сесен? Имам! Това е хубаво. Защото мисля да изкопа голда и се правя там за по-напред да се направя за Golden Apple. Справя една ранкирка. Така. Паркуриста. Тинг. Оле. Така. Много айрон. За брони. Аз не съм един такъв любител на броните. Такъв не искам брони. За какво съм и аз? Бих се направил кожен. По-яко е кожа, защото може да се боядисаш, като сега искаш. Аз преди не знаех това, че може да се боядисва, но вече знам. Легна, значи... Там има много айрон. Там виждам един крака на крипър, ама. Добре, нека да взема. Тук имаше още айрон някъде. Къде беше този айрон, бе? Аз на какво играя всъщност? Играя на нормал. Нека да играя на ези. Опа, чакай да правя с едно. Аре, изи. Добре. Като сега да вземем това айрон. Странни айрон. Чакай тук да сложа едно. И... Качай се неудобно. Така... Този клип го снимам и така, пуснах си в рапса да направим готово. Горе има ли още айрон? Там да погледна. Виждам, че има кол. Ау. Добре, идвам. Идвам, айрон. Няма да те изоставя. Никога теб няма да те изоставя, трябваш ми. За да убием дракона. Не с тебе, може с някаква. Така. Мисля, че паркуриста се връща. Паркуриста! Как се сванах за водата. Проблеми? Накъде? Проблем? Това как ли съм го забелязал? Да съм го взел, но то-скоро да вземем, защото не е да влезно. Трябва ни кол за печките. Също мога да ви докажа един факт за кола. Като си направим кол блок, той нали става за 9 кол,
9 кол не пече колкото кол блока. Пече много повече, седно съм добавил един стак кол. Или не, али 50. Се добавил. Пак само 6 за 50 въгледа. Някак си странно. И също в 1.8 има едно яко нещо. Аха, там има още едно. Като след 1.8, не знам кога ще излезе. Също забравих да ви честитя нова година, бе, хора. Добре, може да ме глупости. Извинете. Просто кога се сетя, на мен е много притеснено. Така, да казвам за честита нова година. О, как ме стресна Айрон. Айрон, обичам те. Също надявам се да се абонирате за мен и да ми харесвате клиповете, който ме гледа. Тот един човек може да стане известен. Някой да ме рек... Ти шегуваш ли се, бе? Поне няма Айрон. Знаете ли какво не обичам от такива тия равини? Че са много големи, там се гледат много ресурси, има мързи да ги купа. Пък те мините няма какво да се качвам така на високо, да са екстремно си. Колко Айрон се събрал, чак съм това да го взема. 47 Айрон. Иха! Това път доста си ползвам Optifine. Откъде дойде това? Аз къде бях преди, аз бях и там. Добре, има един хубав... Има... Как съм те изпуснал? Колко имам? 39 стига ми. Добре, нека да се качим. Дано те... там виждам още нещо, което мисля, че го знаете какво е. Бе, тази вода доста може да ми помага за... Доста странно се качих тук. Добре, нека да вземем нашето любимо нещо. Топ тоски. Къде ще знае Айрон, бе? Айрон? Айрон! Его не... Скъпи. Оф! Не, това не... Ето това е по-хубаво се използваме. Защото няма да падне. Оф! Миналия път паднах 3 пъти. Значи първият път, като бях там долу, като ползвах клипа, после паднах пак. После паднах. И после се качих. И пуснах клипа. Мислях, че тук ще бъде. Като наистина беше. Знам умен начин.
Кефите не са, кафета не са, бейби, кефите не са, кефите не са, дърт. Яко ли ви е направо... Евентото, така може да си бъгнете торчове. Но обичам така да си бърквам торчовете. Виж сега, имам 34, а сега тук да са бъгнат и че станат... пак са 34. Аз мисля, че така става. Добре, нека да си ходим. Така, както видяхте, намерихме си доста неща от тази мина. Кой е тук? Някой навънка. Ко правиш тук, бе? Аре, бе, то още не е станало нощ, ви се спамвате. Бе, нощ ли е? Аз мисля, че става нощ ли е? Ви сега почвате. Нещо не разбрах, ако става. Това да въщо така. Не! Да не си посмял. Ти пак не ме виждаш, защото си слеп. Като бухал си не виждаш през деня. Това добро не знам, защо не е обратно. Нека да вземем зомбишката зомбия. Добре. Ще изпечем много айрон. И ще... Добре. И ще си почна, че струмат. Че тя е също като къщата. Само че има навсякъде често като това е цвета. Така. Това не трябваше да го чупя. Но... Как? Точен. Стреснах се. Добре, тази странно стана. Значи, натам, че го продължим, мисля, или още малко напред. Ще аз ще го кажа колко. Там. Аз миналия път нищо не правих. Също вече може да гледате в информацията с каква програма снимам. И така. Може да ми пишете в коментар да снимате с мен, защото няма с кой да снимам. Мисля утре да кача един клип на Гаррис Мод, ама не знам дали на Prop Hunt или нещо такова. Или да, Prop Hunt, не знам. Може би да оставите в коментар. Аз мисля да пауза клипа и докато ще покажа като го изкопа, после като свърши, като свърша така с изкопаването, с самото изкопаване на честрума. Тоест като свърши така да копая, т.е. сега ще го изкопая точно и после ще слагам стените там дърво и пода. Ще покажа как се го направя така. Няма да бъде така от дърво, а ще бъде просто като изкопаното, а после пак ще пазвам клипа, за да видите как изглежда вече с дървото и там другите работи. Айде, до след една секунда. При вас не е, ама време, че е много. И ето това е така. Така ще изглежда честрумът. Сега тя го
да направя с дърво. Бе, не се връщам след малко. Да, също си направих Iron малко, направих си Iron кирка и съм пълен с кабелстон. Ще си махна тези неща. Направих си така малко кирки. И така и сега тя ми братва. Аз имам такива камени. И сега ще направя това. Ама дърво. Дърво бе, дърво. Няма да стигне и дърво. И ми отивам да събирам. Дай да съдим, чакай, имаме ли да съдим нещо? Има ми. Чакай сега да посадя дърветата. Тук ще посадя едно, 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 тук също, тук също, тук също, тук също. Свърши. Тя ходя в друга гора. Аз там трябва да ходя там. Ставам още час по. Айде, ще покажа завършен ви след малко. Битката с паяците! Помощ! Айде, бързо! Значи, ще накарам скелета да убие това. Айде, бързо, убийте го, убийте крипър. Убий крипър, моля те. What the... Убий го! Моля те. О, дай. Само не пусна да ме пукне. Моля те. Само убия. Битка! Той има много малко кръв. Те почнаха. Съдята май умря. Но той още не се отказва. Дай! Ще ти помогна. Те почнаха с друг човек. Аз ще помогна. Вие може да видите един крипър да получа такова дискет. Че умра, помощ! Папа! Мама, тя ще да легна да спа. Трябваше, какво правиш тук, ама? Какво правиш у дома, вещицо? Пусна ми редстон, благодаря, лягай, моля те. Моля те, лягай и спи. Сега някак да ме откриеш. Катино! На 2 сърца съм. И съм 10 левел. И добре, нека да почвам. Какъв прекрасен ден! Си казвам аз. Да освека това дърво, което преди малко засадих. И да отида да го вземе, да го забравя. После отивам тук. Си казвам. О, колко яко е! И после отивам да се направя една вратичка. И тя пуста! Ама не. Много съм зле, Даже да правя вратичка. И това той е свалил в пустия океан. Толкова забран направо. После той отишъл да се направи табели. За ко са му табели? Но той каза, че ви сега, бе! Той взел едно такова нещо. Направи... Не, искам още една. Сериозно? Сега ще се направя нещо хубаво. Давам още стикове. Ще направя картини. Не се чудете какво ще правя сега. Така. После
поставям тези картини тук. И ето слагаме една тук. Ето такава изглежда добре. Аз така, откъде я вляза? Аз тук. Да, ама... Искам друга. Искам друга. Не. Искам същата, ама не знам, що ще. Добре, айде, тъя става. Просто ето тази ще сложа много видер. И една такава четвора. Искам четворна. Искам четворна, ти казах. Ама не искам пак да е на Уинтър. Или харесвам там да е на Уинтър. Тогава тук... да, ето както исках. Как ще се допрещавам? Тук няма вход. Така, няма никой да се мисли. О, виждате! Като няма вход, ама ева. Така, сега ще едем малко. Гладни сме. Ще взимам бутоните, защото ми трябват. Първо да отсечем едно дърво наблизо. И този клип стана твърде дълъг, за това аз мисля да свършва. Точно след броени минути. 2 минути ще свърши сега клипа. И ще направим 12 бутона. Колко са ни тези бутони? За яко е, да изглежда яко. За това са. И сега трябва да направим само често. Значи. Другото не трябва. Другите неща ни трябват. Добре. Тук ще бъде да слагам топките, той редстоуна, ротен флешът. Или странните неща, така да ги наричаме. Купички. Стрели. Ротен флеш. Това са неща от мобове. И бе, в другия епизод ще видите по-голяма част от честове. И последно нещо да отидем да направим. Ампа 2. За епизод ще се правим градина. За такива. За семена. Така че направя тук. И айде. Това беше за клипа. Надявам да ви е харесал. Може да се абонирате за мен. Да дадете лайк на клипа. И пък да се абонирате. Да харесате и чао!